Така, здравей, Калине, добре дошъл в нашето импровизирано студио. Моля да се представиш и да кажеш защо си дошъл на гости. Здравей, Дизи! Казвам се Калин Ангелов, адвокат съм от 23 години. Тук съм поканен на гости, защото съм кандидат за народен представител от антикорупционния блок, номер 12 в бюлетината. Аз съм кандидат в 23-ти МИР, там съм 104-ти и съответно в 25-ти МИР, където съм 108, Да. номер 108. И дойдохме да си поприказваме за конопа, за промена, за идеите ми защо ще влизам в политиката. Благодаря за поканата в този ред на мисли. Антикорупционният блок е съставен от партията на земеделския министър Христанов, Единение, Единение, зелено движение, където аз си ти. съм член и съм член на От колко контролния години си съвет. член там? 15 години. Мисля, че вече съм колко? Да, 2012, толкова. Почти 15. Средна европейска класа и ние идваме, като това не е Майя Манолова, трябва да се подчертая. Тези последните не ги знам. Ага. Не знам за кой ги включват в коалицията, но явно така. Общо взето опита беше да видим дали ни толкова различни, така сравнително малки, много различни политически партии могат да работим заедно и за момента всъщност аз бях от хората, които в началото по-скоро подходих скептично, но като цяло съм доволен от опита до момента в тази коалиция, така че е добра. Разкажи за движение Промена. Може би по-младите хора не са чували за него. Каква е неговата дейност на движението, за какво се бори? Движение Промена беше създадено преди горе-долу, може би вече 25 години. От идейният двигател беше Жоро Василев, бащата основател, големия велик доктор Юлиан Караджов и други хора. Аз така около тях. Аз се присъединих може би година по-късно. Вече малко наготово дойдох. Основната цел и тогава, и до сега беше промяна политиката по отношение на конопа в Република България. Тоест движението се бори гражданите, които не нарушават обществения ред и здраве, да не бъдат преследвани от закона. Да, движението се бори да има една по-адекватна наказателна и въобще цялостна социална политика по отношение на потребителите на коноп. Означава ли това, че искаме легализация и съответно всички деца ще почнат да се друсат безразборно? Сега, това две неща тук питаш. Легализация, да, като аз по-скоро бих използвал думата регулация, което е целта на всичко това. Дали всички деца ще почнат да се друсат безразборно? Отговорът е категорично не. Ще бъде точно обратното, защото в момента всички деца, в момента деца и въобще всички останали хора, които употребяват, се друсат безработно, защото не знаят всъщност какво потребяват. Идеята е наистина тая регулация да мине в ръцете на държавата, от ръцете на мафията да бъде извадена и да отиде в ръцете на държавата. Според последните официални данни излиза, че България, въпреки че законът е най-строг и се преследва най-тежко, дори с минимални количества трева или друго вещество, употребата сред подрастващите се увеличава. Тоест тя е най-много в цяла Европа, където е много по... Не мога да кажа дали е най-много, но със сигурност от както ние сме започнали въобще да следиме тази дейност, като следно движение Промена го казвам, т.е. от моето наблюдение от 2000-та година, когато се обясняваше каква е катастрофа, всичко живо едва ли не друса, какво ще се случи, от тогава до сега има всъщност един постоянен ръст. Тоест, ако приемаме, че една политика е добра, когато поставените цели се изпълняват, в конкретния случай целта ни е да имаме по-малко употреба сред подрастващите, тази политика, която ние има вече 20 и колко години повече, близо 30 години, тя е постоянен провал, защото постоянно всъщност се увеличава употребата сред подрастващите.
Така че просто е глупаво и нали, глупаво е човек да прави една и съща грешка постоянно. Един път да направи, втори път да каже, майде. Обаче години наред да се върши едно и също. 20 и кусор Десетилетия години. Това вече. е от поправката Кошуков, която беше... Не, тя е още преди поправката подправката Кошлуков и Севлиевски. Тя е още от 99-та година правителството на Иван Костов. Но до тогава хората не е имало проблем, примерно с малко количество трева, въобще полицията не се е занимавала с тях. Много по по-различен начин беше регулирана до 99-та година ситуацията, когато изведнъж въобще тревата, особено конопа, беше въздигнат покрай проблема с хероина, защото 90-те години в България наистина има проблем с хероина. Но покрай проблема с хероина, внезапно конопа беше въздигнат като враг номер едно на цялата държава и получиха се някакви такива безумни наказания имаше един период от 10 до 15 години за нищо. За изнасилване какво беше? За блудство с непълнолетен? За изнасилване на непълнолетен беше по-ниско наказанието, отколкото за държане на една цигара трева, което е безумие. Положение, че от тази цигара трева ти не мога да умреш, не мога да увредиш нечия здраве. Каквото и да е, каквото и да направи с една цигара трева, най-много да мога да умреш, не мога да... Не е смисъл всичко, което мога да направиш е на себе си. Нали? При това престъпление няма жертва. Да. Жертвата се явява самия извършител и той най-често е жертва на полицията, честно казвам. Тази забрана води до по-голямо любопитство, може би, у подрастващите. Те си казват, това, ако е забранено вещество, може би е по-интересно. Съответно, след това, ако техните родители са ги възпитали, са им кажали, от тревата се умира, тя е много опасен наркотик и те след това същото решат, че и с хероина или с другите синтетични субстанции, то според мен по някакъв начин се явява проблем, защото децата не вярват, започват да не вярват на родителите си. Не може тревата това е проблем на психологията, разбира се. Да, със сигурност нещо, което е забранено е винаги любопитно и нещо, което се крие някакси така с мита под сурдинка, със сигурност е много любопитно. Последните години, обаче, според мен проблема дори не е да го кажем хероин, амфетамин, трева, коноп или каквото и да е било там. Проблемът е, че всъщност всеки, който взима нещо, взето от улицата, го получава от... той не знае какво взима. По никакъв начин. И няма как да разбере какво взима. И реално всъщност нещо наречено трева. Билка. Където го наричат билка, то е нещо забъркано то е нещо, някое китайско мазе или друго мазе. То е някакво растение, върху което са пръснати някакви химии, които не знаем откъде са и как са постигнали. Което е ясно, че е огромен проблем. Обаче някакси никак не... пак се замита от... защото вероятно причината е, че не... Полицията не може да го хване това вещество. Още че не мога да го хване. Вероятно причината е, че самия проблем е много такъв. Не е да излезеш по телевизията да се похвали с него, а е такъв, дето предпочиташ по-добре да го избегнем, като не говорим за него и резултатите са... Говорим за синтетични, за тези, които са дизайнерските дроги. Те са някакви, както кажеш, нещо забъркано в някакво мазе в Китай. Как дошло до тук, кой по какъв начин попаднал, кой го е тествал, какво е това е... Никой не го е тествал. Единствената цел да се тества е да видят дали полицейския тест ще го хване. Единственото тестване е дали тестът на полицията го хваща и оттам се забъркват страховити неща, които не се знае как влияят на здравето, защото никога не са изследвани. Докато конопа от векове е употребяван и... със сигурност е известен поне от хилядолетия. Както пишеше доктор Караджов в своята книга за конопа, поне 5000 години е известен. Като растение, което се употребява. Ти си родител на тинейджър. Какво би посъветвал тези майки и бащи, които изпадат в истерия и в момента, в който разберат, че детето им е пушило трева, започват да го тормозят, да
Въобще изпада в някаква истерия, която не е ползотворна въобще за връзката им с детето и за последващото развитие. Разбира се, че истерията никога не е подходяща за каквито и било отношения, най-малкото за родител-дете. Общо взето, поне в моят случай, хубавото беше, че да не се хваля сам себе си, но съм се опитвал винаги да бъда открит. Като казвам, нали, първо не съм крил какво правя аз, второ съм обяснявал защо, как го правя. Въобще имам някаква форма на личния си опит да го предам честно. С обяснението, нали, с концепцията, все пак това, което съм правил през този живот е по някакъв начин с въпросът за опасностите, които съм успявал да избегна по някакъв начин, което е важен разговор. Защото съзнавам, че както съм, нали, аз сега съм на 50 години, завършил съм право, имам някаква кариера, минал съм през Софийския университет, после съм минал през Холандия в университет, после съм завършил дисертация, съм направил. Тоест, мога да кажа, да, ето нещо съм постигнал, нали? Но съзнавам, че така внимателното, моето внимание да не се метна с главата напред по някакъв начин ми е помогнал, така да го кажа. Да, но въпросът е, че с детето трябва връзката да ви е откровена, да не се лъжете. Винаги. Да, колкото му е по-откровена, защото най-малкото децата, дали родителите си мислят, че децата не знаят, а всъщност децата знаят много. Дори повече от тях. Дали колко повече, колко не, но със сигурност знаят много. И по-добре по-скоро да си говорят откровенно, отколкото да си говорят откровенно. И все пак и родителите малко да се осведомят от В реални крайна източници. сметка, защото ние вече сме на по 50, нали, аз съм на 50, по-млад. Нашето поколение вече има някаква такава базова, или поне част от нашето поколение, някаква базова култура в това отношение. Нали? Вярвам, че поколението на моята дъщеря може би по-добре информирано даже от нас. Така че имаше нашия баща, основател в Промена, Жоро Василев, преди 2012 година, когато излезе от затвора. Който влезе в затвора за... Колко години? 6 години? 6 години получи, по време на най-мъркобесния закон. 6 години, 6 години и то за някакво не беше някакво голямо количество, особено голямо количество. 6 години, както и да е, но като излезе от затвора 2012 година направи един филм за Жоро. Сам си го направи. Още го има в YouTube, би трябвало да ако иска да го види, да го гледа. Но там аз някъде казах нещо, което после казвам, не проклех цялата история. Казах, че нали, сме започнали като едни младежи за трева. Сега тогава към ония момент сме станали едни майки татковци за трева. А вече и най-вероятно, когато станем едни баби и дядовци за трева, тогава вече ще сме спечелили и то може, като гледам, да си върват на там нещата. Демек ще се погрижиме нашите внуци да не влезат евентуално в затвора. Да не успеем поне нашите внуци да ги отървеме, защото нашето поколение не можахме, а поколението на нашите деца също почва да си пати много от тази много неприятна политика, която провеждаме от години. Да. В случай, ако някой родител прекалено изтеряса, окей ли да извика полицията, за да му реши проблема с детето? Полицията никога не решава проблема с детето. Полицията единствено създава... Полицията единствено ще създаде проблем, по-голям проблем с детето. Със сигурност ще се нарушат отношенията между това семейство. Не мога да си го представя повече как те ще си контактуват заедно и със сигурност няма да... Работата на полицията няма да им реши семейните проблеми. Те си имат свои си собствени задачи да си решат полицейската статистика и по-скоро детето ще стане една част от полицейската статистика и
толкова. Демек няма да оправя детето и няма да се поправи в затвора. Това дете. Попадне ли в затвора, само лошо. Значи просто работата с затвора, мога много и за затвор да говоря. Да. Но затворът не е място, където поправя хората. За жалост. А трябва да бъде. Тази тежка репресия срещу всички, които ти казваш, че не е от поправката Кошуков, но мен ми се струва, че от тогава Кошуков, Емил Кошуков, доскорошния шеф на БНТ, Мирослав Севлиевски и Борислав Цеков от партия Новото време, те тогава яхнаха вълната, когато се отцепиха от НДСВ. На царя. Да, с идеята, че ще спечелят майките, като видиш ли кажат, ние тук ще избавим децата от дрогата. Не беше такава теза, която си беше популистка, теза хваната. Да, но това им беше целта. Те се отцепиха, искаха да влезат пак в парламента. Не успяха да влезнат, но въведоха тази зловеща поправка, която приравни всеки един човечец с независимо какво количество намерят в него, го приравни с наркоразпространител. Нали, с наркотрафикант дори. Добре, че после 2 години беше този мракобесен закон действаше. 2 години. 2 години нещо и покрай влизането ни в Европейския съюз, малко сега създадоха настоящата уредба, която далеч не е съвършена, много е проблемна, особено от начин, по който я практикува българската полиция, българските съдилища и прокуратура, нали, но не 10-15, нали, поне това. Да, но пак и има... глоба от 100 до 200 хиляди лева. Окей, представяш си 2 цигари трева и получаваш 100 хиляди лева глоба. 100 хиляди евро глоба. Добре. Просто, имаше хора, които получиха подобни присъди тогава. Имаше едно момиче в Видин, което за 14 цигара или нещо такова беше Видински окръжен съд и беше с 12 години лишан от свобода. Не знам какво си. Въобще. После я махнаха, махнаха и присъдата. Добре, сега как е положението? Доколкото знам, пак има голям риск или се решава на ниво сега прокурор? имаш едно доста голямо разнообразие от наказания и видове престъпления. Сега имаш зависимост, нали, първото ти деление е дали го държиш с намерение да разпространяваш или просто за собствено, без намерение да разпространяваш, просто да го държиш. При разпространение, разбира се, високо наказанията. Имаш си и глоби там. И как ще разбера дали разпространение? Проблемът на нашия текст в момента е, че нали, той казва разпространи или държи с намерение да разпространява. И аз честно казвам, не помня кога да съм чел дело, в което е за просто разпространи наркотично вещество. Обикновено е държи с намерение да разпространи. Сега, когато имаш, да кажем, 300 кг коноп, дали мога да кажем, че извличаш от количеството идеята, че е намерението. Но съм попадал на случаи на 2 грама, някакси намерили някаква такава везна в кухнята. Айде, значи имаш намерение да разпространяваш. След като имаш везна, и лошото е, че много често хората наплашени викат, ще сключим едно споразумение, не е то, и подписват такива глупости. Това трябва, нали, не мога да им се сърда, защото в крайна сметка върху техния те преживяват всичко това. Аз лично бих въпреки че ще срещна страшна съпротива от страна на прокуратурата и на особено на полицията, но аз бих променил текста на закона да махна това намерение. Или разпространяваш, или не разпространяваш. Какво е това намерение? Държиш намерение да разпространяваш. Докажи го, като го ще разпространявам, покажи, че разпространявам. Имаш специални разузнавателни средства, имаш наблюдение, имаш цял набор от технически средства, имаш цял набор оперативни способи, които са ти уредени в закона за МВР.
Те искат, ама да ни е много лесно такова, ако може просто хванеме някой и кажем, че еди какво си и всичко Всички минават за и дила. всичко да бъде така. Да. И нашия закон много често се пише така, защото той не че е нещо друго, но така е по-удобно на полицията и това е голям проблем. Добре, във връзка с тези закони, включително и това за конфискуването на автомобила, не е ли възможно да има някакви санкции или наказания за хора, които приемат такива закони, които или са противоконституционни, или за които България следва да бива осъждана в Страсбург Законите се избират и носи наказания? Примерно в една фирма, ако някой менеджер сгафи и вкара фирмата в някакъв разход, то следва да го уволнят. Може и дори по-тежки наказания да получи, нали, съдебни зависимост от трудовия договор, предполагам. Но как е възможно един депутат да решава за бъдещето на младите ама в крайна сметка депутатът е политическа фигура, народният представител е политическа фигура. Санкцията му може да бъде единствено на следващите избори да не бъде избран. И няма как тук да кажем това, че се е написал лош закон или някакъв некадърен закон. След като на следващите избори там си се кандидатирал и хората са гласували за тебе. Колко са го дали, просто говорим колко са гласували, колко е купен вод и така нататък. Не обсъждаме тази тема в момента. Но след като хората гласуват за тебе, ти ставаш депутат и продължаваш да ковеш некадърни закони. Хората страдат. И след като са съгласни да страдат и гласуват за тебе, така. В този смисъл не може да се измисли някакво наказание за некадърно написан закон, извън факта повече да не те изберат там. Според мен трябва да има някакво наказание. Ако си приел такъв закон, си гласувал за такъв закон, който България е осъдена в Страсбург, то тогава България не я съдат в Страсбург. В България не съдат в Страсбург не я съдат за закони. Освен много рядко, там е за нарушени права. Там я съдат за това, че на конкретен човек, като му се е развило производството по някакъв начин, нещо е нарушено и не е както трябва. Много е рядка ситуацията са толкова да е проблемен закон, че цялата практика да е проблемна. Конкретно аз смятам, разбира се обаче, че случаите с конфискуването на автомобили. Не само с конфискуването, с самото тестване на хората е много проблемно. И създава големи проблеми. И то точно от гледна точка на Страсбург, сега ще пускаме натам да видим какво ще каже и самия съд. Но в един момент се оказва, че теб те спират. Някои го спират. С автомобил. С автомобил. Да. Айде да те тестваме, няма да те тестваме. Някой пушил, някой не пушил, няма значение. В един момент тестът ти излиза положителен. И там полицаите започват да се наместят много агресивно в последващото, случващото се след това, защото много често убеждават хората да не дават кръвен тест, че това било по-добре за тях. От гледна точка на Страсбург, в мига, в който тестът ти е положителен, ти вече има достатъчно данни да е ясно, че този човек вероятно е извършител на престъпление. Тоест ти трябва да му кажеш, вие господине сте извършител на престъпление, мога да се свържете с адвокат, да консултирате себе си, мога да не говорите, защото може да се самоуличите, т.е. по отношение на тестовете да имате предвид, че ако не дадете кръв, това ще бъде използвано, ще бъдат дадени резултатите така, т.е. съгласни сте. Твоята препоръка е задължително да се дава кръвен тест. Ако някой изпадне в такава ситуация да получи, дрегера да му чете, че има положителен, за какъвто е от наркотик, отива и дава кръв. Задължително дава кръв. Задължително дава кръв. Аз не мога да си представя случай, в който няма да стане по-лошо. Каквото и да ви обясняват полицаите, колко бързо, колко бавно, няма да стане по-лошо от това, което е. Вече на вас дрегера ви е светнал и ако откажете, това означава само, че вие се съгласявате с
Присъдата на този с Дрегер. резултатите на Дрегера, а Дрегер и оттам насетне практически си подписвате присъдата в съда. Какво ще бъде... няма да е по-различно, ако потвърдат тези резултати и бъдат потвърдени от кръвния тест. Но пък ако тези резултати не бъдат потвърдени от кръвния тест, и тогава вие сте в печелившата страна. Тоест от кръвния тест вие може само спечелите. След това може да съдите държавата, го кръвни се тества. Дека да се отърве човека да не го съдат него, пък дали той ще съди държавата вече... И според мен е длъжен да съди държавата и след това да има санкции за тези депутати, които са измислили този закон. Това си е лично не гласувайте за тези депутати, да се измислили този закон. Кой гласува за тия депутати? Никой не е гласувал за тия депутати. Не дейте така. Гласува, да. Добре, да уточним, че тези кръвни тестове, те реагират, тези drug check тестовете, реагират на всякакви лекарства, на нурофени, на някакви Оказват се, витамини. че някъде последно, което четох едно изследване във връзка с това какво са показали дръг тестовете и какви са дали резултатите после на кръвните тестове. И се оказа, че 1/3 от дръг тестовете дават грешен резултат. Тоест 1/3, а това е много голям процент. Да. 1/3 вероятността да е грешна, независимо дали положително или грешен е резултата. Тоест тези дръг тестове не могат не би трябвало да бъдат база за осъдителна присъда, както е при нас, за жалост. Затова и самите полицаи не желаят да се тестват и отказаха да се тестват с тия тестове. То ще стане толкова смешно в един момент. То звучи абсурдно. Значи полиция да тества гражданите, обаче самата полиция не иска да се тества с тия тестери. Не иска да се тества. Даже наскоро имаше един случай в сутрешния блок с техен колега, мисля, че беше от 9-то РПУ, бивш колега, който го спират на моста в Чавдар, негови бивши колеги, и му правят 3 теста. Като третия, той е един чичо вече на надсредна възраст. Като нас. Да, и на третия тест му дава положителен. И те му отново свалят му номерата. То там е пак интересно, как стига до третия тест въобще? Теста, как могат да му направят. До третия тест? И в последствие се оказа, че този е бил техен колега, който се е занимавал с наркоразпространението в 9-то районно управление и чието директор в последствие шеф на районното, заедно с още полицаи, беше установено, че участва в наркоразпространението на наркотици. Не ставаше въпрос за 9-то, но както и да е. Но в случая полицията няма как да не е замесена с тези наркотици и разпространението. Както всички знаем, полицията знае абсолютно всичко и може веднага да намери... Не, полицията, разбира се, не знае абсолютно всичко, но със сигурност организираната престъпност и въобще престъпността, свързана с дрогите, е свързана и с полицията. Винаги има нещо като полицейско-прокурорски чадър върху, вече очевидно и съдийски, нали? Върху някаква дейност, която там се пази, не се обръща внимание. Защо? Защото, и това е важно да се каже, защото пазарът на дроги генерира черни пари. Тези черни мътни пари в същото време купуват избори. С те свързани пазара на дроги, пазарът на гласове, горе-долу се върши по един и същи тертип от едни и същи хора до някаква степен. Те се припокриват. И в този и това също така се прикрива от полицията. Ако полицията реши някой да го ударят, ще го ударят. Ако реши да не го ударят, ще няма го ударят. Имам един познат от младост и той ми е разправял. Идва полицията, той е дилър, нали, раздава там трева на хората, минават хора, той им сипва, нали, едно време, много отдавна, така беше. Това било отдавна, много. Да, и вика, минава полицията покрай мене, виждаме, подминаваме и хваща човека, на който съм дал. И той каза, защото това продължава и днес да е така. До голяма степен не е
За полицията, разбира се, е по-изгодно да хване 10 такива потребителя, най-обикновени, отколкото да хване един дилър. Защото полицията се интересува най-вече от статистиката си. И когато статистически един дилър, статистически е едно престъпление. А пък 10 потребителя статистически са 10 престъпления. 10. Е така. И как при нас от времето на Бойко па и до днес, Бойко Борисов като главен секретар. От тогава някакси статистиката стана основното ръководещо нещо, в което движи полицейските началници. И тая озлобление, което виждаме много често по такова градинки, хвани така, да трябва да го хванем, да арестуваме, не е за друго, защото те имат, че трябва да имаш 10 тая седмица, да имаш 10 или 15 или заловени с наркотици. Като нямаш 10-15 заловени с наркотици, ти трябва да се ги измислиш от някъде. Това е много проблемно в България. Тоест целта в българската полиция не е да не се извършват престъпления, а целта е да се извършват престъпления и да ги разкриваме, защото ни трябва статистически да ги разкриваме. Съответно, ако някой полицейски шеф, в идеалния полицейски шеф, който така си върши работата, че в неговия район няма престъпления, той ще бъде уволнен, защото ти като няма престъпления, няма статистически разкрити престъпления, т.е. не вършиш работа. Абсурдно е, но така стоят нещата. Нашия приятел Дичо разправяше за Смолянска област. Там полицаите са особено настървени. Дори има случаи, в които спират младежите и почват да тестват спътниците в колата. Не самия шофьора си го тестват, но отделно и спътниците на шофьора ги тестват. Те, които се возят в автомобила. Пак тинейджър, явно не си знаят правата. И ги тестват. И ако тестват, че те е положителен, ходят да им правят тараж по домовете. Не само тинейджерите не си знаят правата, това обаче ми изглежда много странна практика. Да, и аз го питам, добре, защо са толкова настървени те в Смолянско? И той вика, то тук няма престъпност. Ако МВР-то не се занимава с тези дребни случаи да ги пише, че са едно са наркоразпространители и наркомани, те трябва да се самозакрият репелото в Смолян. Значи хубаво място Смолян, извън това да те тормозат за глупости, но целта, статистиката е много важно нещо в българската полиция и много проблемно. Как си обясняваш това, че полицията се занимава с такива дребни случаи, вместо да се занимава с корупцията, примерно, която е, може би, належащ проблем за нашата демокрация? Защото за една корупция ти трябва да вложиш ужасно много интелектуален, материален и всякакъв потенциал. И това е трудно и може и накрая да не го докажеш. А пък да заловиш 3 младежи там на пейката в пролетно време, пей сърце, 100% разкрити престъпления. И разбира се, ти предпочиташ да се занимаваш с нещо леко и безопасно. Пък при корупцията не знаеш отсрещу отгоре дали няма да стои някой да удариш на камък. Да каже, ти нещо си натиснал къде не трябва и да се озовеш наказан в някоя миша дупка свят. Да, както имам един познат в ДАНС и той каза тук, шефе, заковал съм ги, беше някой източване на ДДС. Тук заковал съм, намерил съм това и това и това и това. И он му каза, добре Петров, нали друго име, да? И му каза, добре Петров, в този случай ще го предадем на Иванов, където има и такива висящи дела забатачени. И това е. Има го този момент. Така, това го знам от човек, който е съвестен и гарантиран за него. Така, да поиграем, гледам, че като присъствал съм на арест на разни тинейджери, които се появяват там пак винаги, доброто, лошото ченге и те ги карат на всяка цена да подпишат било за тяхно добро. При какви случаи да подписват, ако са намерили от тях цигара, трева или нещо друго? Какво да подписват? Да подписват доброволно предаване. Доброволно предаване. Те разправят подпиши тук. Те даже не казват.
Нали, може би казва, за доброволно предаваш, доброволно предаване там подпиши тук. Признаваш ли си? По-различно там, което И към честният това. младеж, който до сега е разчитал на полицията, че тя едва ли не го пази, тя ще го защитава от всички престъпници. Изведнъж тази полиция се изправя брутално срещу него, с цялата строгост на закона и готова да го смаже. И той, честният човечец, младеж, започва да си признава, ма моля ви се Не, сега. значи, моят съвет по принцип е следния. Ако полицията дойде при вас и ви каже, тук намерихме нещо. Това ваше ли е, което го изхвърлихте? Да, Ваше това ли е? дето видяхме, че изхвърлихте нещо ето там. Там ви... Не дейте сега, правете циркове, вземете, подпишете един протокол. Теб те видяхме специално. За твое добро е. То ще бъде добро, хубаво. Значи, ако някой дойде така, ви каже, там видяхме те ги свърли нещо. Нищо подобно, никакъв протокол за доброволно предаване не подписваш. Не подписваш протокол за доброволно предаване за нещо, което полицаят е дошъл и казал, аз ви видях, че го хвърлите и така нататък. Има си други начини да си викат огледна група, да взимат отпечатъци, ако ще трябва да взимат ако отпечатъци, ако с това ще се занимават и така нататък, но то започва един натиск към човека. Ние те видяхме, там има една камера, сега ще я видим, ще е такова. Пак преди време ми звъни един такъв явно вечерта, така и тук казва, тук идват и ми казват, и аз слушам и полицая как му обяснява. Каже му този адвокат, там има една камера. И аз му казвам, съмън, супер, тъмън, ще видим как правят огледа. Това е по-добро от това, аз не мога да си представя. Но не подписваш нищо доброволно. Не нищо. Не подписваш протокол за доброволно предаване. Иначе там заповед за задържане, като си я подписваш. Там имаш една декларация за права. Задължително, ако имате някакъв адвокат, свържете се с него, приятел, познат или който може да му звъннете бързо, така да ви даде някаква насока. Друго, ако нямате адвокат, в декларацията за права по някое време ще има, искате да ви бъде назначен дежурен адвокат, служебен защитник. Искате да бъде, да, искам да бъде назначен. Той няма да помогне нещо, но поне ще дойде, ще ви види, някаква насока може да ви даде и като цяло тия 24 часа, които може би ще изкарате в районното, не бъдете много словоохотливи към полицията. Не говорете много, не давайте някаква информация, не разказвайте много за себе си, не казвайте как, ако сега... Откъде сте го взели, който няма нужда да се... Употребявате ли често? Също така в протокола за доброволно предаване много често отзад пише така 3 реда има, лицето даде сведения за обекта и там полицайите обикновено ви кара да напишете това е моя за лична употреба, като ви казват това е за добро. Нищо подобно. Това, ако дойде някой ви полицай ви каже, подпиши един протокол за доброволно предаване, ние видяхме, че ти го изхвърли, а вие казвате, не е така, не подписвате никакъв протокол за доброволно предаване. Защо? Защото ти по този начин си признаваш факта на държането, а пък отзад като напишеш, то беше мое за моя лична употреба, пък ептем така се заковаваш и няма какво да се прави. Добре, те изглеждат много така словоохотливи, опитват се да бъдат добри с тебе полицаите, да ти кажат, подпиши го тук, нищо няма да се случи. Не, ще се случи. Знаете, че се случи, полицаят не ти е приятел. Той може да е много такъв добронамерен да ти изглежда, да е някакъв спокоен. Нали, на твоя страна. Всичките знаеме там историите за доброто и лошото ченге, но полицаят в този момент, когато тръгва да те убеждава, че трябва да подпишеш протокол за доброволно предаване, той не е твой приятел. Той си спестява своя труд. Той опитва да те убеди да вършиш това, защото иначе трябва да вика дежурна група, да идват някаква оглед да правят, после купчина неща трябва да вършат допълнително, което няма нужда просто да я спестявате. Така и така, те не са ваши приятели.
Добре, какво се случва след това? Говориме за хората, които не са имали проблеми с полицията, задържат ги за първи път. Какво се случва? Дали ще подпишеш или няма да подпишеш доброволно задържават те предаване? за 24 часа. Независимо дали си подписал протокола за доброволно предаване, не си го подписал, ти винаги отиваш в районното. Нали? Се отведат до районното, така е. Отвождате до районното, там могат да направят един такъв обиск по-щателен на тебе, т.е. да видят имаш ли нещо в себе си или нямаш нещо в себе си. По някое време трябва да ти дадат заповед за задържане, която задължително трябва да си подпишете и да си вземеш тези заповеди. Ако намерят нещо в тебе на този обиск, пак ли не искаш да го подписваш доброволно предаване или там е вече по-особено? Нека да видим този обиск как са го направили, защото пак ще го предаваш доброволно. Що пък ще го предаваш? Окей, нека да дойде тогава да правят обиска. Да го видим. Ние добре правят обиск, намират го и какво казваш? Чакай, тогава какво им казваш? Това ли е това и ти какво казваш на това? На този етап, в тези 24 часа най-добре да не казвате нищо. Не казвайте мое, не казвайте не е мое, мълчете. Колкото повече мълчите, толкова по-добре. Може да кажат, адвоката ми казва да не казвам Нека да мине малко време, да минат 1, 2, 3 дена, па ще видим нали, каква е. На човек ситуацията е различна, но първия ден колкото по-малко кажете, колкото по-малко споделите, толкова по-добре. Защо в България полицията не казва, имате право да говорите, но всичко това може да бъде използвано срещу вас? Нямаме точно конкретна тая формулировка, но полицията някакси не обича, полицаят по-скоро, айде не полицията, защото полицаят, който е на служба, не обича да поема отговорност. А той, за да ти каже това нещо, това вече поема този отговорност, той ти казва, ти си извършил престъпление. Нашите полицаи обикновено казват, не, аз съм пеше патрул тук и не се занимава с престъпления. А там дознателя ще си го такова. И отделно това позволява на полицията да има едно пространство на такова сиво, неясно правило, което човек е хема обвиняем, а не е баш. Тоест, ние свършиме всички неща, с него се отнасяме като човек извършил престъпление, ама ние официално не сме го обявили като е престъпление, т.е. мога да ги вършиме тия неща. Защото когато те обявят официално вече, че си извършва престъпление, там вече адвокат трябва да те викнат и така нататък. И полицията се възползва максимално от тази, как се казва, колабина на закона. За жалост, прокуратурата не прави нищо по този въпрос, напротив, възползва се, но това не се санкционира от българския съд, което е най-големият проблем от всичко. Така, да продължим в районото. Задържате, идва, полицаят задържа, идва дознател. Получаваш една такава, преди дознател има много време. Така ли? Получаваш един декларация с права. Добре, примерно, ако напишете си, няма да боли, че искате да бъдете прегледан от лекар, примерно, и си напишете, че искате за такъв служебен защитник да дойде. След това какво се случва? След това, обикновено, защото това е по вечерите, стои човек в една малко така смръдлива клетка, най-общо казано там, ако намери къде спи, ако не там, ако е с още хора там се бутат, нали? И на сутринта обикновено, като дойдат вече работния ден им започне на полицията, идват там и с него първо започват да работят оперативните. Оперативните са те, които са най-агресивните. Там най-често се случва. Това са дознателите или? Дознател още не е. Оперативният е такъв, дето ще върши полицейска работа, почва сега ти откъде го взе това, и аз сега си кажи и така. И той е едно такава... Той е униформен ли е? Или... Не, най-често е така... Чантаджи, дето им викат или... Не, чантаджията по принцип викат на човек, който е по-високо в иерархията. Там той е някакъв наказва. Пък то е обикновено така, точно там е добри и лошото, много често си играе. И там опитват да разберат това откъде го взе, кой си ти, ако могат да направят някаква оперативна комбинация, да им предадеш
от кой си го купил, ако мога да намериш там някакси, там се вършат такива неща. Много често, особено напоследък вече е много модно, се опитват да получат кода на телефона. Кода на телефона да опитват да го получат. Не давайте кода на телефона на полицията. Не им отключвайте телефона. Не им отключвайте, да си отключат те твоя телефон. Това колкото и ви заплашват, аз там в първо районно имаше едно момче, сега беше тъмън, навършил 18 години като. И там му бяха казали, сега ще стрижем, сега ще такова. И то някакси, и това беше продължило доста време. И накрая беше психически тормоз и беше си отключил телефона с всичките кофти последици, които последваха след това. Нали? Не си отключвайте телефоните, не им давайте. Там са ми разправили, че ако попаднат на някакъв чат, в който има снимани наркотици и други неща, могат да започнат разследване срещу всички участници в този чат. Сега колко могат да започнат разследване, не съмнявам се. Най-малкото, че ти вече като си го казал, това би трябвало. Бъдете си честни с приятелите, които вършите тия неща, веднага на излизане ги уведомете. Уведомете ги, че се е случило всеки там да трие какво има и това да не помагайте на полицията. Но не си отключвайте телефоните, не си давайте тези пароли. След това идва дознателя. Тези те заплашват там. Аз знам, какво си дошъл. Знам, има случаи, в които ако не откажеш да съдействаш и казваш не знам много и не искаш да им отговаряш и те пращат в коридора с гръб да останеш и там по стълбите всяко ченге, което слиза, те заплашва с бой. Да, психическия насилие е голямо. Но аз не съм го изживявал в този смисъл, така че малко давам съвети като. Но пак дръжте се мъжки, колко мъжки, женски и въобще дръжте се стабилно, да не. И колко по-малко информация им дадете тогава. Така, ако се стигне, нали, ако си предал доброволно накрая нещо, делото по принцип и мине цялото това нещо с оперативните работници, делото по принцип отива при дознател, който го докладва на прокурор. И там вече прокурор казва, това ще му повдигаме ли сега обвинение, няма ли да повдигаме сега обвинение или ще го повдигаме обвинение след време. Много често, особено като е някакво такова малко, решат да я повдигат обвинение и така. Ако решат да повдигнат обвинение, задължително там вече трябва да се. Едно от нещата, които там задължително с адвокат. Тази работа. Викнете си, ако не можете ваш човек да си викнете си служебен защитник, колкото и така да има някакви, че служебните защитници едва ли не, въобще не е точно така. Ти самия си служебен защитник. Да, това едни от най-интересните ми случаи са покрай служебни защити. Така че мога да попаднете и на мен. В един момент мога но викнете си служебен защитник, поне да ги погледне, някой, който въобще има някаква идея тия документи, какво, що е и така нататък. Така. Значи да синтезираме, че независимо дали си подписал протокол за доброволно предаване и си признал или не си, пак ще си лежиш в района да си откараш. 24 до 24 часа. До 24 часа, така. Ще си откараш. Ясно. Добре, как да процедираме в такива случаи, ако решат евентуално да правят обиск в дома? Имат ли право да правят обиск, да присъстваме ли на място, да гледаме ли какво правят? Имат право да решат да направят обиск, ако се намери някакви наркотични вещества. Сега принципно текста на закона казва, че т.е. не обиск, ами там оглед и претърсване и изземване точно, защото обиска по принцип е чисто формално, като закон го казваме, на човек се прави обиск, така лично като му претърсват. Така, но всичките тия неща, общото е, че принципно трябва да се направят първо с предварително разрешение на съд.
Обаче при нас практиката винаги е такава, че това, което е принципното положение, става изключение, това, което е дадено като изключение, най-често става принципно положение. И много в конкретната ситуация, ако отидат и открият нещо у вас, то ще викнат някакви такива поемни лица и ще се започне Ще викат някой съсед. Някой съсед блока, най-често присъства. да дойде да присъства, така ще го оформят някакъв протокол и този протокол ще бъде занесен до съда Можеш да ги снимаш. Моят съвет, разбира се, ако без да се пречи на цялото нещо, да кажеш за моя сигурност, аз искам също да ви снимам. Да. Те ще почват там да кажат лично пространство, лично така, но не забравяйте, че Конституцията забранява снимането пази личния живот на хората, а когато един полицай е на работа, това не е негов личен живот. Але пък, когато един полицай е на работа и в къщата ми да ми прави обиск. Това не е личен живот. Напротив, моят живот е личен. Къщата ми е личен живот. Значи има право да се снима полицията, единствено не трябва да се възпрепятства тяхната дейност. Не възпрепятстваме дейността, нали, не отидеш с камерата така да му светиш в очите, но кажеш, аз за моя сигурност, пък и в крайна сметка това си е доказателство, помагам за цялото. Те имат камери, имат боди камери, защото винаги мога да питате вашите боди камери дали са включени, защото те много ме интересуват тези боди камери, в последствие може да се... И ти съответно може също да си имаш една камера и да си снимаш какво точно правят. Живееме в свят, където камерите са навсякъде, Да. така че лошо няма. Имаше случаи, в които журналист от Traffic News в Пловдив го спират, дава му там може би теста, фалшива положителна мисля, че беше, и след това му правят обиск от тях и му подхвърлят амфетамини. Аз си мисля, че случаят беше някъде и беше с един журналист в Силистра. Почти съм сигурен, че беше на Traffic News. Окей, може. Не случва се. Такива грозни истории са се случвали, не са неизвестни. Тоест, решат ли да те накиснат, винаги могат. Държавата има и ножи и хляба. Добре, спирате полицията, нали, не си успял да изхвърлиш каквото имаш в тебе, почва едно претърсване, нали, намират нещо в тебе. Да уточним, че преди да почне претърсването, по закон те са длъжни да направят протокол за обиск, нали така? Смисъл, преди те би трябвало да го правят този протокол по време на обиск. Никой не го прави. Да, най-често проблемът е, че много често, нали, казват на някакви младежи, аз сега тук покажи джоб на лево, джоб на десно, преглежда такова, и всъщност ако не открият нищо не се прави. Никакъв протокол не се. Това не става, това остава напълно нерегистрирано. Ако се открият, тогава вече почват да го оформят по там някакъв начин. За тях, разбира се, най-лесният начин е такова, подпиши го доброволно. Пак започва историята с доброволно. В случай, че нямаш нищо в тебе и те решат да ти правят обиск, ти имаш право да откажеш обиска да се извърши на улицата, защото това може да е унижение за теб. Мога да кажеш, ще ме претърсите в... Мен като тинейджър са ме събували бос на тротуара, хората минават тук, викат какъв престъпник, какво е това чудо, аз съм бос с дигнати ръце, нищо не намериха естествено. Имам право да откажа, да ме заведат в районото и тогава си вадя протокол за задържане. Те трябва да ти дадат протокол за те трябва да ти дадат заповед за задържане. Заповед за задържане. Заповедта за задържане по принцип подлежи, тя е да се подчертае, тя не е за 24 часа, е до 24 часа. Да. И съответно тя не е наказание, тя е по-скоро някакъв възможност дадена от закона на полицията да си свърши своята работа, която в принцип трябва да върши. И логиката е, че когато работата бъде свършена, то трябва да бъдеш освободен. В конкретния случай, ако за да ти направим обиск, те да задържаме, т.е. в мига, в който ти направят обиск, виждат, че няма, би трябвало, въпреки че си задържан от колко до 40 минути, колко ще ти правят един обиск, нали? След това те освободят.
Ако случайно пък решат да те държат още 24 часа, заповедта за задържане като административен акт подлежи на обжалване. Тоест, с един адвокат след това можеш да ги съдиш тези полицаи. Първо трябва да обжалваш заповедта за задържане, съда да я обяви за незаконосъобразни, след което мога да водиш дело срещу държавата. Сега тия конкретните полицаи, дали мога ги съдиш, после И в повечето случаи, като видя, че ти знаеш повече и почнеш да им казваш къде ви е протокола за обиск, аз ще си изкарам. Винаги с полицията се говори учтиво, на вие не се повишава по възможност тон, не се обявява там, че къв съм аз, знаеш ли кой съм, не се късат пагони, не се уволняват, винаги учтиво. И аз, поне когато съм имал такива взаимодействия с полицията, не съм и обявявал, че съм адвокат. Предпочитам да съм гражданин, на който мога да знае нещо, мога да не знае нещо. А притеснява полицията, особено като... Защото озъбени хора полицайите са видели много, обаче учтиви така някакси... По-рядко. по някой път ги притеснява. Ти като депутат, какво мислиш да правиш народен представител. Като народен представител, нали, дано да станеш народен представител, с какво смяташ да помогнеш срещу тази репресия? Сега аз ще бъда един, че вероятно няма съм сам, но да кажа, трябва да убеда още 239 души, че някак трябва да измислим една по-разумна политика по отношение на дрогите. Дали ще успея да го направя това, не мога да съм сигурен. Ще се опитам. Но е сигурно, че всеки петък министъра вътрешните работи ще отговаря на мой въпрос, който аз съм задал през тази седмица, предходната седмица, какво точно такива, какви са били спряни, как са били спряни, колко е струвало, какво са намерили, колко е струвало това нещо и горе-долу дали операцията по залагането... Тая операция дали си е струвала и колко ни е струвала и защо се е струвала и в крайна сметка какво направихме, кой е този човек, който сме задържали, заловили, кои са тия хора, въобще тази работа. И си мисля, че че ако полицаят, който дойде да те претърсва тебе, знае, че следващата седмица ще трябва да отговаря там на министъра заради такъв парламентарен въпрос, може да си каже, по-добре, това не ми излезе чак толкова. И тогава и министър може да им каже на шефовете на районото, айде стига с тия младежи там. Нещо много и тормозите. Да, аз съм виждал, спират там спрени някакви младежи, идва една патрулка, даже беха спрели един голф веднъж, спира една патрулка, започна се едно там тарашене гледане, след това дойде втора патрулка, след това дойде трета патрулка. Демек 3 патрулки отидоха да се занимават с тези шушлици, които беха там и... Колко пари изхараха? Да. Въобще колко пари изхарчиха за цялото това нещо? Да. А това са човекочасове, които плащаме на всеки, на това му тече заплатата. Нали? За двама души да дойдат 6 и 8 полицаи, нека си е абсурдно. И накрая му съсипват живота за една пълна глупост, влиза му в досието, по-трудно може да си намери работа. Не дай си Боже, ако влезе в затвора и там е на наша издръжка. Затвора е много гадно. Там пак вече ще го прецакат човека за цял живот. Много гадно място. Това е затвор, може да си влезеш 2 пъти те хващат с марихуана. Първия път условно, втория път... От затвора аз виждам човек първия път случва някакво споразумение, така го убедил колегата, че било добре за него. И то доста голямо като наказание. И следващия момент му кара автомобил, светва му дрегера и полицайите в шаша и паниката му казват, по-добре откажи. И като отказва, и в един момент си влиза в затвора. Да. И е реален случай.
Кажи за някои фрапиращ случаи в твоята практика. Има хора, които са болни и които са, които са пациенти, страдат от множествена склероза. Има хора, които Фрапиращи случаи, облегчават болките си но от рак. факт, в смисъл, канабиса се ползва от хора, които просто го ползват за лечение. Сега, как им действа, колко им действа, що им действа, нямам знанията да ги потвърждавам, но го ползват за това. И когато попаднеш такъв в полезренията на полицията, става вече много неприятно за човека, защото той е избран, той е представен пред или да страда от да не може да се лекува, или да страда от полицията. И това е някакъв ужасен избор. Или че се лекуваш така, както ти каяме ние, защото при множествената склероза, чувал съм, лекарствата са тежки, не ти е готино от взимането на тези, освен към болестта, самите лекарства са гадни. Обаче от друга страна, ако пък не го правиш това, ще те наказваме. Рецидив ще получиш. Рецидив, па после влизаш в затвора и въобще става страшна история. Да. В този случай, в този контекст имаше и такъв случай с прословутия Данчо полицая, истинския, не трол страницата. Да, Банчо, факт, мой клиент точно в подобен контекст, всъщност аз тогава за първи път чух името Данчо полицая. Обаче истинският Данчо полицая не е Фейсбук трола, и за да видите всъщност Данчо полицая после стана известен с тия снимки, дето държи някакви пачки, някакви снимане и така нататък. Но преди да се стигне до тях, всъщност започва всичко от едно богоявление, т.е. на Йорданов ден. Данчо и Йордан. Да, така. И когато се мята кръста в реката, и Данчо полицая, гледам аз едно видео, Данчо полицая стои на моста под 8 в Ловеч. Стои на моста под 8 и гледаме как така 7-8 души са в водата, готвят се да се мятат за кръста. Отгоре Овчанския митрополит Гавраил, там прави там службата каквато трябва да бъде, и малко просто секунда преди мятането на кръста. Тоест виждаме Данчо как стои така, нещо се подготвя да мята, леко се навежда във водата, вади нещо, но не става много ясно какво точно вади. И така, малко секунда преди да метне кръста, т.е. митрополита да метне кръста, изведнъж Данчо полицая бил един камък и го мята в другата посока, при което обърква повечето хора. Те се метат към камъка. Митрополита мята кръста и Данчо полицай и още един са единствените, които се мятат в правилната посока към кръста, и Данчо полицая не успя да хване кръста. Впоследствие, между другото, това нещо някак си направи впечатление, това не е човек, който ти представяш си какъв безогледен човек трябва да си. И орган на реда, с който... Още и орган на реда, ти представяш си какъв безогледен човек трябва да си. Метнеш камък на именния си ден да хванеш кръста. И пак не успяваш да го хванеш кръста. Ти представяш си какъв човек трябва да си. На този човек, който е направил това нещо, тормозеше моя клиент. И продължават да го тормозят. Който страда от множествена склероза. Да, най-нормален човек. Това е инвалидизиращо състояние, което... Каквото и да няма да го обсъдим. Говорим, че такъв човек сме дали да... Да. Но е важно да се уточни, че аз не мога да разбера как може на терминално болни от рак, да не им дава да се лекуват с медицинска марихуана, а да ги принуждава да си боцкат морфин. Сега нашите лекари така, това предписват, това им дава да предписват, но в интерес на истината не малко хора са ми казали, че доктори са им казали, там пробвай намери,
Това е начин. Сега, лошото е, че просто пак ти попадаш, ти си принуден да влезеш в черния пазар. И така, като казват за тревата като входна дрога, тя не е входна дрога сама по себе си, но тя поставя на конопа като в ръцете на мафията и въобще в ръцете на някакви такива малко организирана престъпност, да я наречем най-общо казано. Ти щеш, не щеш, влизаш в досек с подобен тип хора. И тя е по-скоро път към влизане в мафията, най-общо казано, и то в лошия То е смисъл. единствено заради закона. Да, единствено за закон. За мен лично входната врата могат да са цигарите, алкохола, дори... Всичко може да е входна врата. Да, И глупаво изкараното детство също може да е входна врата. да, скучното. Скучното детство е входна врата. Да. В тази линия също входна врата мога да кажа и родителите, които твърдят, че марихуаната е тежък наркотик, детето има досег лесно. Гледайте, Детето има лесен досег до марихуаната, най-лесен. Не, колко е до марихуана, колко е до някаква билка, въобще... След това вика, то марихуаната не е някакъв наркотик, нищо му няма, и след това решава да пробва хероин, вика. Те за марихуаната викат. По-скоро беше преди около 20 години, сега е малко по-различна ситуацията. Между другото, хора, които са били на кравай и са били така зависими към хероина, мои познати, разправят, че след навлизането на марихуаната, това е някъде 90-те години, хероина почти е изчезнал. Няма хора да загубили интерес към него. Не мисля, че в момента има особен интерес. Не знам в момента как е ситуацията, защото до мен обаче в момента имам чувство, че хероин не съм чул някой да е... Има смъртни случаи от фентанил. Фентанил, да, имаш такова. То е същото горе-долу. Не, същото. Пак се бодеш. Днеска ми направи впечатление, между другото, гледах едно дело за домашно насилие и там има един купче на документи, които трябва да се подпишат вътре в домашното насилие. Полицията е длъжна, такъв има някакъв протокол и ми направи впечатление въпросите, които трябваше да отговорят жертвата на домашното насилие за насилника. И там един от, колко си, когато имало или други случаи, има ли пистолет, огнестрелно оръжие, има ли проблеми с дошъл ли вие, такива неща. И имаше въпрос, има ли наркотици. И бяха описани, между другото, наркотици стимуланти. Ангелски прах, амфетамини, не знам какво си, уличи такова, но конопа го нямаше като, мисъл, липсваше като описано, така че може би е добра стъпка. Защото в крайна сметка наистина човек не става агресивен от когато употребява, когато е под въздействие на коноп. Може да е да заспал, може да глупее, глупав смях да има някакви, но не става агресивен, което трябва да се каже. Теб какво? В тази връзка Юлиан Караджов твърдеше, че алкохола е дрога номер 1 на насилието. Алкохола е дрога номер 1. Да се вижда, напива се някой, пребива, там има се агресивни. Там факт е, че той избива, така се падат и задръжките. На теб какво лично ти дава това, че пушиш трева? Конопа какво ми дава? Успявам някакси да ме вкара някакви концепциите, които имам в главата, някакси много често ми ги размесва, стените и някакси успявам да видя едни факти, които принципно до този момент ги виждам така, ги виждам така. И това нова перспектива мен е нещо, което ме увлича и ми е интересно. Като те избереме за депутат, нали няма народен представител, нали същото? Думата е народен представител. Добре, като те избереме за народен представител, нали няма да забравиш какво си пушил. Аз ако... Както един друг наш приятел беше забравил. Айде сега. Аз в крайна сметка на 20 април 2019 година бях там пред парламента, където всички потребихме масово.
И когато и аз го имах този страх сега в един момент, там трябва ли да отида, не трябва ли да отида, какво да правя, как да сега ме арестуват всичките там. Обаче си дадох сметката, че чакай малко, аз до този момент целият ми, така, цялата ми обществена дейност е свързана било с това. И не мога да си плюя на слората. Надявам се да не го направя. Сега, повече не за този наш приятел, който ти го така плюваш толкова много. Аз повече, по-скоро имаше един рапър, който печелише избори в 25-ти мир. И някак си не печелише изборите в 25-ти мир, не биеше Бойко Борисов с това, че беше загрижен за децата. Както в момента някакси забрави тази тема. Освен за марихуаната, имаш ли други теми, които би искал да прокараш в Народното събрание? Затворите са много интересни. Тоест, какво правиме с затворите? Покрай затворите, наказателната политика принципно ми е много интересна. Тя е много проблемна, т.е. това ми е голямата тема на мен. Наказателната политика, марихуаната ми се явява някакси, тя е нещо, което ме е запалило към погледа към наказателната политика, но също съзнавам, че тя е една частица от цялостната наказателна политика. И общественият транспорт ми е много важна тема. Тоест това как да развиваме обществения транспорт, на къде да пътуваме, как да пътуваме, това ми е... Знам, че си привърженик на влаковете. Влакът е най-доброто средство за пътуване. Трябва да се подобрява и да се развива. И ще дам всичко от себе си за това. Искам да пътуваме постоянно с влакове наляво-надясно. Защо те интересуват затворите и затворниците? Те нямат право да гласуват за тебе, което за мен лично е малко странно, нали? Има поредица от дела в Страсбург, които казват, че тази така бланкетна забрана на българските затворници да гласуват е проблем от гледна точка на законодателството в Страсбург и трябва да се промени. Дали ще се промени скоро, нали, аз бих работил в тая насока. Защото затворът е много важна институция в едно общество. Тоест, какво правиме с хората, които сме обявили, че ще трябва да бъдат превъзпитавани, е много важна дейност и когато видиш, така ми се случи на мен кариерата, че се занимавах много с затворници и когато видиш едни интелигентни хора, защото там има кой въже, всеки може да попадне в затвора, това трябва да се знае. Как за едни години лежат и те наистина лежат. Както казваше моята добра приятелка Деси Иванчева, аз искам да изтърпявам наказанието си, не искам да лежа присъдата си. И това е така. И когато видиш как губиме времето на тези хора години наред и третираме като някакви деца от 4-ти клас, малоумни. Те в затвор ги карат да бродират, да правят там, да учат стихотворения на Изус. Чакайте малко, има хора различни, има за някой това е подходящо, за друг нещо друго. И въобще има много идеи как да се подобри затвора. И въобще... Но там съпротивата срещу това ще бъде... Но то всяко нещо, което трябва да се промени, съпротивата е огромна. Аз съм свидетел интелигентни хора като Биляна Петрова и Деси Иванчева, които са имали свои бизнеси преди това. Още не могат да се оправят. Те не лежаха той ми хванаше и Жоро Василев. Колко години той не можеше след това. Той на него му засипаха семейството. Детето не може... Няма значение, това не го обсъждаме. Това няма да излиза там. Добре. За дете, такова, няма, но... И за мен е така. Да, но просто накрая излизаш от затвора един социален инвалид практически. Не мога да се приспособиш. Те още, Деси и Биляна, още не могат да излязат от затвора.
Стараем се. Ние сме там, са ми им поели всичките плащаме на затвор, цялото пребиваване на затворниците им го плащаме ние да накопаците. Да, бе, така е. И е безмислено. Лошото, че е безмислено. Аз лично бих, ако нещо така, ако имам някаква вълшебна пръчица и не трябва да пипна нещо тук-там първо доста бих променил концепцията за така наречената пробация. Наказанието пробация, което не е свързано с лишаване от свобода. Това обществено полезен труд ли е? И то е и това. В пробацията една от мерките е такъв тип обществено полезен труд. Но то не е само обществено полезен труд. Ние се намираме в ситуация, където този телефон сега в момента е наясно дали соча на там или соча на там. Нали? Този телефон абсолютно следи къде се намирам. И при такова развитие на възможностите за контрол върху човек, ние да трябва задължително ги държиме огромна група хора зад стена, защото какво? Значи, като съзнавам, че има хора, които трябва да стоят зад стена. Има хора, които трябва да бъдат изолирани и да се работи с тях и така. Но огромна част от тези хора, които са зад стена, може спокойно да му дадеш първо възможност да ходи да излиза по-често навън и да го контролираш, къде ще го и как. Мога да му сложиш пътя, по който ще мине. И да видиш, ако не си изпълни пътя, който ще мине, ще спре там, ще спре на там, няма да излезе следващите 2 месеца. И въобще много мога да се играе с тези неща, които ние имаме за контрол, за да възпитаваме хората как да работят, как да правят. Примерно, много бих искал пускаш някой за отпуск навън. Първо, по-често да бъдат отпуските, не след 2 години за 2 дена да пуснеш. По-често да бъдат отпуските. Му кажеш, тук тия 2 дена ще отидеш на еди кой си театър. Ще му дадеш, даже сигурен съм, че може да сключи едно договор между Министерство на културата и Министерство на правосъдието, някаква така, как да стават заплащанията на театъра, ще отидеш, ще получиш и ще отидеш на театър. И ще те видим, че си бил в театъра. Ако не си бил... По-добре да си работи човека там и... Остави да си работи, ние трябва да го възпитаваме. Ще го работи отделно, че ще работи. Обаче като работи в затвора, на каква заплата ще работи? Защото като работи на една заплата, дето е 5 пъти по-ниска от заплатата навънка, ти в затвора може да унищожиш бизнеса на някой. Защото ти трябва навънка да му плащаш нормална заплата. Така че много трябва да се внимава там и темата ми е много интересна, много бих работил, много идеи имам за това. Но със сигурност аз съм на мнение, че по-добре тези хора да работят нещо, да платят някаква глоба, да прилагат, да имат там добро... Зависи от престъплението, зависи от човека, зависи от какво... В повечето престъпления, като изключим убийства, рецидивисти с кражби, дори грабежи, при убийства пак зависи от човека, но да, има някаква група хора, в смисъл наистина хора, които трябва да бъдат държани изолирани, дори в затвора. Като този, който в младост излезе от затвора убиец и след това уби една жена, за да се върне в затвора. Да. Примерно. Защо този човек... Аз за друг конкретен случай си мислих, но няма да казвам имена, но има хора, които някак си от приятел наш ни е разказвал, как просто в килията живее с такъв тип наистина насилник, където просто той, защото нашия приятел беше вече възрастен, имал някакъв респект към него, обаче каза ти да живее с такъв човек, такова пред цялото време си на ногти, дали няма да си ти следващия, който ще бъде набит. И никой не смее да му каже нещо, защото като излезе така. Тоест имаш група хора, които наистина, така да кажем, че трябва да ги държиш изолирани. Имаш група хора, които просто трябва да ги държиш за известен период изолирани и после да почваш да ги пускаш навънка. Имаш група хора, които може така само да померишат малко затвор и повече няма да извършат нищо.
Значи за мен хора, които не са ощетили някой, не са го ограбили, не са увредили здравето му по никакъв начин, достоинството му и така нататък, които не са причинили вреда на друг или на обществото, не трябва да бъдат вкарани в затвора. И по-добре да прилагат обществено полезен труд. Даже мога да го кажа така, хора, като по-добре те, които ги хващат с наркотици, да ги пращат на обществено полезен труд, да плащат глоби, отколкото да ги пращат в затвора. Там в затвора има повече дрога, доколкото знам. Има дрога в затвора. И маните, хигиенните ситуации са толкова ужасни, че едни така ми показваха как я бяха изкарали тази игла, не мога да ти кажа, но от една така организация, която се занимаваше с това, ми бяха показвали някаква игла, която си я бяха правили вътре. И тази игла я бяха правили от нещо, бяха правили игла. И тази игла беше използвана не от един човек сам. И после ми бяха подарили да си има, това според мен тая за някакъв музей да се покажете. Аз така с огромно отдалече я гледах. Но това е истина. Там вътре човек от нищо, от тъпотията, която му се случва, е много по-склонен да продруса, защото пак казахме, основната входна врата е това, което скуката. Основната входна врата. Добре, за финал да кажеш, младите има ли смисъл да се занимават с активизъм, има ли смисъл да гласуват, има ли смисъл да упражняват граждански контрол, като снимат полицията? Младите сега трябва, като упражняват граждански контрол, като снимат полицията, да го правят така, че да бъдат всичко да се случва с приличие и ред. Както забравих да кажа. Приличие и ред. Тоест, ако ще го правят това, да е не е така, аз съм знаеш и всички си права. Културно. Винаги културно и учтиво трябва да се вършат и тогава нещата се случват. Задължителен граждански активизъм, да, ние сме политическо общество и в демокрацията по някакъв начин всеки е политик. Тоест, ти мига, в който изпуснеш политиката и я дадеш на някой друг, тя не изчезва от живота ти, просто някой друг започва да се разпорежда с него. Така че трябва да се внимава, да се чете, гледайте сайта на парламента, хвърляйте око върху законопроектите. Много интересни неща се прокарват така, без въобще да се забележи. По някой път човек си хваща някаква тема и се оказа голям специалист. Така че да, активно и млади и стари, всички в политиката и да не се забравя. Не очаквайте старите да ви решат проблема, включвайте се младите активно. И млади и стари, и стари. Общо е решението, не се делете на поколения Z, поколение X и милениуми, то е общо. Групата е обща. Добре. Дано този път да си записа. Записал съм. Кажи нещо друго, ако се сещаш. В момента не се сещам, ако има нещо. Час и половина. Добре. Добре. Не, имаше в началото там едни...